Ето го. А, Здравейте на всички! Добър вечер! За някой може да бъде и ден всъщност, когато го гледат. Много се вълнувам, много се радвам, че успяхме да случим това събитие, което така спонтанно ми дойде като идея декември месец. А, може би трябва да се представя с едно-две изречения за всички, които за първи път ме виждат. Александра Бедрозова се казвам. Работя като холистичен психолог. А, ползвам техники от енергийната психология и цветотерапията с есенциите на доктор Бах, както индивидуално, така и в групови формати. И в днешното събитие ще имате възможността да се докоснете до една дама, която установихме, че познавам от по-дълго, отколкото очаквах. А, Лора Николова в моя живот. Тя е един доста опитен фасилитатор а, на семейни констелации, но това далеч не е единственото нещо, а, с което тя върви по професионалния и път, който всъщност е и нейна мисия. Това мога да го кажа със сигурност. Здравей, Лора, може да кажеш ти няколко думи за всичко останало отвъд констелациите, с което се занимаваш, или дори за констелациите малко повече. здравей, Алекс, и здравейте всички, които се включихте в това събитие. Радвам се да видя и познати лица, и не толкова, може би абсолютно нови хора. Ам, как да се представя? Ам, Моя път към личната работа, терапията, медитациите всъщност започна много отдавна. Като се върна времето назад и изчисля годините леко стряскащо, 2001 година. И разбира се, с констелациите се срещнах 2004 година, което прави тази година 20 години, което е удивително само по себе си. Честита годишнина! Да, да, да. А, интересно е как семейните констелации все едно ме извикаха да съм с тях повече време. И всъщност, въпреки опита ми с доста други различни методи, някак си това е повече от страст. И се радвам, че вече от няколко години, трябва да изчисля колко, 8 май са, Почти поправете 10. Аз 15-та. специално се подготвих, Да, да. да. Значи, от 2015-та вода групи за констелации. Значи, всъщност, са колко? 9 години тая година. Да, да. М. Смятането нараства, годините нарастват. Да. Така че водя групи за констелации, като това е групов метод, затова са групи. Разбира се, могат да се правят индивидуални констелации, но силата им не е толкова голяма. Затова по-скоро аз разбира се ще кажа малко повече за самия метод, но за това Да. води групи. Иначе също се занимавам и с други видове терапии, подход. Едното е работа с вътрешно дете или праймал, и също така работа с травмите през тялото на Питър Левин метода, Somatic Experiencing се казва. А, какво друго? Също един много любим мой процес, Awareness Intensive, който е медитативен подход. Той, той среща на будизма и изтока с запада. Запада и м, м, как да кажа, а, индивидуалността през, през западния подход. Така че Awareness Intensive е много интересна смесица, но М. става въпрос за медитация, за присъствие
и за това да преживеем директно себе си. И като се замисля, някак си общия корен е това, повече присъствие и повече бъдене на себе си. Общо взето това е мой интерес, се оказа така, като погледна. Въпреки, че линията също с травмите много силно присъства, защото семейните констелации, работата с вътрешно дете, somatic experiencing, всъщност става въпрос за как ние се справяме с тежки моменти, които срещаме в живота си. Да. Констелациите гледат през призмата на системата, към която принадлежим, но там също се касае за преработване, лекуване на травми, които ние имаме и които пристигат при нас през системата, към която принадлежим. Работата с вътрешно дете също се отнася за травмите, но за нашите лични, когато сме малки и порастваме. Разбира се, там също присъстват и колективните травми. Т.е. това, което ние поемаме през родителите си и което отново ни свързва с семейството. И somatic experiencing, което е работа с травмите през цялото, също е много детайлен и нежен подход за работа с травмите, без значение какви са те, през цялото. Така че е много интересно. Да, това е много интересно, което каза сега, защото се замислих как всъщност не са ли пак като една констелация всички методи, които използваме в пътя на личната ни работа. И сякаш всеки един метод, до който сме се докоснали, който е оставил своят отпечатък и своята помощ по някакъв начин в нашия личен път и това лично израстване и освобождаване от всички тежести на егото, така да го кажем, си има своето място, точно както всеки един представител си има своето място в семейната система, за да го има хармоничния баланс. И е много красиво как някак си при всеки един от нас пътя е различен, а, но винаги един метод ни води до друг, който пък ни води до трети и така нататък. Много интересно. Добре, можем ли всъщност, звучи ли прекалено общо въпросът какво са семейните констелации? Това е много добър въпрос. За човек, който никога не е чувал, никога не е виждал и нищо не знае, най-добрият въпрос. Какво са семейните констелации? Само преди това искам нещо да добавя във връзка с това, което ти отбеляза. Ние не случайно избираме нещата, с които се занимаваме. Аз го гледам и през системната гледна точка на семейните констелации. Много често ние избираме професии, неща, с които да се занимаваме, именно за да принадлежим към семейството си. Това го наблюдавам за себе си и за много други хора, с които работя и които поставят свои теми. Или които са мои близки и някак си откриваме връзки в тази посока. Тоест нещата, с които ние се занимаваме и избираме като професии, никак не са случайни. Те имат един друг отзвук, много по-голям за контекста на по-голямата система. И се връщаме към твоя въпрос, какво са семейните констелации. Западното общество от един момент насетне някак си почва да губи връзката с семейството си, с рода. Има тази тенденция. И ние забравяме, че всъщност не сме сами. Ние винаги сме свързани с някой друг. И кои са тези хора? Разбира се, това е нашето родено семейство. По-късно, когато порастваме, това са хората, с които избираме да направим свое семейство. Ние принадлежим също към по-големи системи, каквито са, примерно, България, както ние българите, примерно християнска църква, католическа църква, други вероизповедания. Също системи са местата, в които ние работим. Без значение дали ние сме шеф на някаква организация, фирма,
или сме служител, ние също се включваме в система. Системата там, където работим. Разбира се, тя е по-временна или може би за цял живот, ако ние сме собственика на дадена фирма и през цялото време работим там. Или това са такива места, на които се спираме за известно време. Мисълта ми е, ние всъщност сме свързани винаги с някого. Но най-силната и голяма връзка, разбира се, с нашето рождено семейство. И под рождено семейство имаме предвид не само нашите родители, също нашите баби, дядовци, техните родители и хората по права кръвна връзка. Mm-hmm. И семейните констелации показват силата на тези връзки. Сила, която много често остава скрита, ние не си даваме сметка за това, но подсъзнателно правим нещата така, че да сме включени в тази система и да принадлежим. Всъщност това е факт, това е нещо, което е така, т.е. раждайки се в определено семейство, ние завинаги принадлежим там. И семейните констелации, освен че показват тази голяма свързаност с хората от нашето семейство, показват и изваждат на светло, както казах, скритата динамика, при която неща остават скрити за нас, именно колко силно сме свързани с нашето семейство. Това как излиза? Излиза през нашите проблеми. Не случайно в живота си имаме определени житейски проблеми, затруднения или определена съдба. Семейните констелации изваждат на светло именно корените, осветяват защо определени събития предизвикваме в живота си или правим определени избори. И те са свързани с нашето семейство. И то по какъв начин? Всички непреработени травми от тежки събития оказват голямо влияние върху всички от системата. И тъй като това са обикновено тежки събития, системата, определени хора от нея не успяват да преработят тези тежки събития. За да съм по-конкретна, тежки събития са загуба на дете, участие във война, самоубийство, убийства, тежки болести. Списъкът е много голям, но това са събития, които поради своя характер не биват преработени, не биват излекувани и може да си ги представим все едно създават дупки в тази система. Определени събития водят до това, че хора биват забравени. Например, ако има някой убиец в системата, той бива изключен, или някой човек, особено назад в времето, който има странно поведение, например, друга сексуалност, или е бил странен човек. И той бива изключен. Бива изключен от системата поради някакви нравствени съображения или поради това, което той е направил. И тези дупки, както може много образно да се изразим, нараняват системата. Тези хора биват забравени, някои от тях. Също забравени могат да са и хора, които са много любими, но чиято, примерно, загуба е била трудна. Примерно, майка губи детето си. Много често се случва в много семейства, не се говори за тези загуби, не се говори за деца, които са умрели малки, или са загубени, или не са се родили, или са се родили и са починали. И в момента, в който ние забравим за тези хора или ги съзнателно или несъзнателно, или ги изключим съвсем съзнателно, защото сме ги нарекли лоши, или черна овца или по някакъв друг начин,
Там, там все едно имаме една обща снимка на нашето семейство и някой изтрива тези хора. Но системата е устроена така, че никой не може да бъде изтрит, защото това е факт. Някой се е родил в системата ни, в семейството ни и той има своето място. Не е било случайно. И не е било случайно. Но се случва така, че поради различни исторически съображения или чисто поради болката на своите близки, някой е бил забравен, изключен, не се говори за него и все едно изтрито тази снимка. И това, което е уникалното, което този метод разкрива, е как хората от по-новото време, новите членове на семейството, всъщност си спомнят за тези хора. Как се случва това? Как си спомняме? Спомняме си като повтаряме елементи от съдбата на тези хора. Много прост пример. Когато нашите предци са били бедни и не е имало с какво да се хранят, къде да живеят и така нататък. Много е трудно, защото ние сме лоялни към тях и ги обичаме, ние да сме по-добре, да сме по-богати, да имаме пари, да сме по-успешни. И това е нещо, което много често се среща. Защо? Защото имаме тази лоялност, която всъщност остава скрита. Ние не си даваме сметка, че не можем да си позволим да сме по-щастливи от някой. Защо? Защото много го обичаме всъщност. И също парадоксалното нещо, което открива този вид работа, е, че понякога, когато си мислиме, че не обичаме някой и го мразим, например, всъщност подсъзнателно ние го обичаме. И правим така, че да се накажем, защото всъщност на съзнателно ниво ние го изключваме. Но това са, може би, някакви детайли, които така по-директно влизат и обясняват неща за самите констелации. Иначе най-общо казано, това е метод, през който ние виждаме нашите затруднения, ежедневни ситуации през нашата система. И ги разглеждаме в контекста на по-голямата система, към която принадлежим. И през работата, през това познание, излизат тези връзки и тази любов, която е неосъзната. Да. Тоест, Можем ли ние да... обичаме някой неосъзнато и през самата констелация, през самата работа, това се показва на свето. И аз разбирам, аз всъщност, примерно, защото това е много чест пример. Аз, например, губя своите пари. Защо? Защото еди кой си някога, примерно, си е загубил парите, банкротирал е или е А бил може ли много да е беден. обратното? Той е откраднал, този назад в рода и ние изпитваме срам или нещо такова. Има го и това, Да, нали? да, има го това. Тоест, няма значение какво е събитието. Понякога някой е бил много беден, а понякога някой е ощетил някой друг. Ако случай е, че някой е ощетил някой друг, ние също може да се накажем. Като правим така, че си губим парите. Това, разбира се, се гледа за всяка конкретна ситуация по-отделно. Разбира се, има много общи положения, не би ги нарекла правила, но има определени закони, по които събитията и това, което се случва, могат да излязат на свето и да се видят тези връзки, но всеки случай се гледа индивидуално. Защо? Защото ние сме уникални, ние, както и нашата система, към която принадлежим. Така че Можем ли да много кажем, общи неща могат да се кажат, но всеки случай е индивидуален. и винаги излиза нещо, което няма как да сме подготвени, дори да сме тръгнали с голяма опитност. Това поне моят личен пример го е доказал до сега. Всички ситуации излизат и се появяват неща, които съзнателният рационален ум просто не може да си обясни, като имащи общо с темата, с която съзнателно сме тръгнали да работим. Аз исках да те попитам, можем ли да кажем, че
когато присъстваме на семейна констелация и видим полето, а, ние виждаме енергийната динамика, такава каквато е. Тоест, дори съзнателно да се е предавала една лъжа, да се е продавала като истина в рода, без значение по повод някакво събитие или по повод даден човек, а, когато застанем там пред полето, ние виждаме истината, енергийно такава, каквато е. И всички тези емоции, които да речем не са били почетени, за което ти каза, дали защото са били прекалено трудни и тежки и не са знаели нашите предци как да се справят с тях, или просто са искали да ги скрият, мислейки си, че предпазват така рода, но всъщност полето какво точно ни показва от тази енергийна гледна точка? Полето на констелациите винаги изкарва на светло истината. М. Така че това, което казваш, има голям резон. Много често заради тежки ситуации хората престават да говорят за тях, защото ги е срам или ги крият или така. Но дори това да е така, дори да не знаем нищо за факти от нашето семейство, поставяйки констелацията си, енергийно излизат тези места, които са изтрити, те енергийно се показват и излизат. Понякога не може да назовем точно какво е станало като факт, но енергийно се вижда каква е динамика. Тоест дали има липсващ човек, дали някой е убит, дали има гняв, агресия, убийствена енергия или напротив има енергия на жертва. Всичко това в както ти го нарече, благодаря, полето на познанието, с което работят констелациите, то излиза на свето. Така че това също е много интересен елемент от самата работа, че енергийната динамика, тя присъства и не може да се скрие. Дори да не знаем нищо, дори да знаем нещо, което не е така, т.е. някаква лъжа да ни е разказана, енергийно излиза истината. Нали, въпреки, че употребявайки израза истина, човек се пита коя точно истина. Да. Да. Но да кажем, истината, която касае хората в определена система за определен момент. Като енергиен отпечатък. М. Много интересно, като споменахме точно истината и искам и се да обвържем във въпросите и всъщност заглавието, което избрахме на днешното събитие, защото то беше така, прие се предизвикателно до някъде, вземи в живота си в ръце. Какво всъщност имаме ние предвид по това да вземем живота си в ръце и всъщност, може би въпросът ми трябва да бъде такъв, какво е усещането да не държим живота си в ръце? Тоест, какви са признаците, какви са симптомите през познанието на семейните констелации, че всъщност това, което живеем, не е точно нашата съдба, не е точно от позицията на нашето място в семейната система, а е нещо друго. Има ли нещо, което може да ни подскаже? Много добър въпрос. Всъщност, може би да почнем от там. Дали има идеално семейство, дали има идеално щастлив човек? Всъщност няма. Няма, А, да. Това е, как да кажа, това е някакъв въображаем Да. елемент или модел. Няма такова. Тоест, всеки от нас има някакви предизвикателства в живота си. Но разбира се, можем да кажем, че има скала в тази посока. Тоест, ако ние видим, че сме в тази скала на хора с много проблеми, сериозни проблеми,
или видим, че сме малко по-нагоре в скалата, т.е. относително щастливи и добре, това може да е много добра индикация. Нали, какво значи сравнително щастливи и добре? Прилично здрави, имаш ти семейство, имаш ти работа, доволни от живота си. Нали, в най-грубия смисъл казано щастливи. Това също може да значи много неща, нали, защото за някои хора да съм богат означава едно, за други друго. Но ако съм по-скоро в долната скала, когато имам сериозни здравословни проблеми, за много от тях даже не знам защо ги имам, или отричам, че имам такива, или имам зависимости, или не мога да създам партньорска връзка, въпреки всичките си усилия, или пък напротив, има много партньори, които ги сменяме така като носни кърпички, или проблеми с работата. Тоест, ако погледна живота си и видя, че по-скоро има минуси, примерно, т.е. има неща, които не ми се струва, че върват добре, това означава, че аз правя нещо за някого. Аз правя нещо за някого. И може би не живея своя живот. И всъщност да взема живота си в ръце означава да изляза от тези модели. Разбира се, на думи е много лесно, даже сега, казвайки ги се две думи, да изляза от тези модели. 3. Нещо, което на думи е изключително лесно. И всъщност всеки, който се занимава с някакъв вид терапия или неща, предлага изход от това. И понякога цял живот се опитваме да излезем от тези модели. Това, което е различно при семейните констелации, е, че виждането на моделите става по-лесно. В смисъл такъв, че това е нещо, което не казахме, но ето сега е идеален момент да бъде казано. Констелациите, нали, казахме за поле на познанието, за представители, но това, което не казахме, че те показват и показват енергията. Това, което не казахме, че те я показват във вид на картина, във вид на образи. И ние виждаме този образ, тази снимка, моментна на себе си, на хората, с които съм в моето семейство, или без значение каква е темата. Но това е скоба, която сега няма да отварям. И виждайки тази картина, до мене стига осъзнаване какво аз правя за кого. И по-лесно, осъзнавайки и виждайки го, мога да избера да направя нещо друго и да взема живота си в ръце. Тук е, може би, важна тази скоба, особено за хората, които не са се срещали с метода, да кажем защо звучи това като нещо, от което, нали, трябва да се освободим като убеждение, че е добре да правим нещо за някой, защото, нали, повечето хора могат да кажат в момента и как, нали, за това сме семейство, нали, какво точно имаме предвид под да правя нещо за някой? Да, това е изключително добър въпрос. Също да взема живота си в ръце означава и да порасна. Порастването чуда се дали да навлизам по-надълбоко в този въпрос с порастването, но най-грубо това означава, че освен физически нашето тяло пораства и разбира се ментално и психически ние се развиваме от деца до по-зрели хора, порастването също означава това умение да слагам граници и да уважавам границите на другия. И също това умение да почна да се виждам, че аз съм различен от другия. Че аз съм различен от родителите ми, от бабите и дядовци. Али, общо взето,
Няколко такива подобни характеристики, много съществени има, когато говорим за порастването на малкото дете, ставайки възрастен човек. И тук тънкият момент е, че понякога, защото ние много обичаме хората от нашето семейство, и това, разбира се, хора с малки деца много веднага ще ме разберат какво имам предвид. Ние избираме да правим неща за своите любими хора, за родителите си. И човек, който има малко дете, веднага ще ме разбере, пак да повторя това. Тоест, всяко малко дете, ако сте родител, това го знаете, то прави неща за вас. То надушва къде какво не работи, или как да ви направи малко по-щастлив, или как да ви помогне. И всъщност това го прави не за друго, защото той иска да принадлежи. Защо? Защото е малко. И това е чудесно, то е заложено като инстинкт в нас. И ние всъщност през целия живот го имаме. Този инстинкт аз да принадлежа. Защо? Защото ние сме социални животни. Тоест ние зависим от нашата принадлежност. Това, разбира се, е нещо много старо, още в пещерите, и все още е така. И за нас е важно да принадлежим. И поради тази причина, част от израстването е да почнем да пускаме това си желание да правим неща за другите. Или което едно дете инстинктивно има, за да не загуби своите родители. То би направило всичко, за да ги спаси. И с порастването ни да станем по-осъзнати и да почнем да пускаме от тези, как да кажа, развити в детството ни модели. Да. Тази Това илюзия, става с... че можем Да, да ги спасим реално. това е иллюзия. Това е иллюзия. Но всяко дете е абсолютно сигурно, че то може да спаси родителите си. Проблема идва в това, че много често, дори да сме на много години, ние продължаваме да имаме тези иллюзии. Да спасим родителите си или да спасим някой друг, даже за който не знаеме, че съществува, който е от нашето семейство. Да. И И, това... да, Извинявай. да, и тук е момента с това осъзнателно да видим какво правим за кого и да видим, че това е абсолютно безмислено, защото вече не сме дете, което трябва да спаси родителите си. Те са добре, ние сме добре, примерно сме на 20 няколко, имаме връзка. Вече не е нужно да спасявам. Аз съм добре, аз съм голям човек. Но в нас седи тази програма. И тя е абсолютно неосъзната. И всъщност, осъзнавайки връзките и тези модели на жертвоготовност, това да спасявам, да помагам, да се намесвам, всъщност аз не си взимам живота в ръце. Аз го делегирам. Аз го делегирам на някой друг. И това, което е уникално в констелациите, че те виждат тези модели и много ясно това е индикация как ние нямаме енергия за собствения си живот. Че Да. това, което ме попита как да разберем, когато нямаме енергия за собствения си живот, означава, че имаме всички тези проблеми, нали, защото нашата енергия е на друго място. Примерно, ние играем родител на своите родители. И цялата ни енергия отива там. Как тогава да имам време за себе си, да създам свое семейство или да съм успешен в работата си? Не е възможно. Моя фокус е да спася, цялата ми любов и енергия да е насочена към родителите. Примерно. Да, както го казваш, много интересно. Звучи като когато не си взел живота си в ръце и не си застанал на тази твоя позиция, защото няма как да си на две позиции едновременно. Отредена ти е една, да покажем съдба, да покажем роля, да покажем предизвикателство, твоя лично, твоя мисия в този ти живот и то е вакантно и е там за теб. И това, което Вселената или Бог, или пак всеки го разбира по различен начин, ресурсът, който е отвъд, се усеща малко като когато сме на това своето правилно място, сякаш се движим по течението на една река и сякаш
енергията строи и я чувстваме и я трупаме и можем да я вложим в това, за което сме изпратени. А когато егото ни е решило, че има достатъчно енергия да спасява, защото ние все пак сме просто едни хора, не сме Бог, и когато си помислим илюзорно, че има как ние, видиш ли, с нашата енергия да спасим някой, малко се усеща като решили сме да плуваме срещу течението. И си мислим, че ще стигнем там, където ни се иска и там, където бихме се чувствали изцяло в потока на Да, ресурси. точно, да, точно така е. Този образ с реката е много, много, как да кажа, сочен. Защо? Защото наистина, ако сме в течението, ако вървим с течението, реката, тя ни носи. И нещата се случват без усилие. Да, разбира се, известни усилия и стрес са необходими, защото така израстваме чисто житейски и всякак си. Но има лекота в това. Това е ясна индикация, че може би всъщност сме по-скоро в тази горна класация, както въведох, Да. използвам този образ. Тоест, ние сме относително добре и щастливи. Това означава, че сме повече в синхрон с себе си и с живота и не се бъркаме някъде в нещо, което не е наша работа. И затова живота и ръката на живота ни носи по-лесно, т.е. течението, по течението сме. Не плуваме срещу течението и да се бориме с неща, които сме решили, че са наши неща, а те не са. Така че този образ, да, доста точен. Добре, а всъщност ти като каза, нали, относително щастливи сме, ако приемем това като, нали, мярка, която държим, може би в този вариант би било окей да се предава. Тоест това пак е потока, който тече, жизнения поток, който тече в рода от предците ни към нас, но когато има повторяемост на тежки емоции, на едни и същи ситуации, трудности, проблеми, било то в любовта, било то в работата. Ам, по какъв, как да кажа, не знам дали има точен отговор това, но каква истина трябва да срещнем, за да можем да излезем от това наследство, така да го кажем, което не ни харесва съзнателно. Понякога ние имаме претенции. И ти много добре каза, не ни харесва съзнателно. Понякога ние имаме претенции. И това е форма на арогантност. Аз не харесвам, примерно, единия си родител, защото еди какво си. Примерно, защото имам идеята, че не е бил добър, достатъчно добър, когато съм бил малък. И много ме е увредил. Това е много често срещано оплакване. И когато аз имам тези претенции, разбира се, аз се опитвам да стана различен от този родител. Като го отхвърлям. Аз го отхвърлям и искам да стана тотално различен. Примерно, имам претенции, майка ми, примерно, не се е държала добре с мене, много ме е увредила, еди, какво си е правил, и аз ставам родител и правя всичко възможно да съм много по-добър. Много по-добър. Разбира се, това означава, че аз отхвърлям своя родител и всъщност не съм по-добър от него. Само имам претенции. И всъщност, използвайки пак този образ с ръката, почвам да вървя срещу ръката. Защо? Защото аз не виждам другата част от истината. Да, може би съм имал предизвикателни моменти, когато съм бил малък, но ако видя по-голямата картина, какво е направила моята майка за мене, може би също нейният живот не е бил лесен. И най-вероятно нейният живот също не е бил лесен, защото може би на нейните родители живота не е бил лесен. И когато видя тази по-голяма картина и също видя, че може би защото съм имал тези трудности, аз съм успял да израсна повече и да науча повече неща. И да порасна повече,
заради трудностите, тогава пускам тези претенции и всъщност почвам да вървя с потока на живота. Понякога обаче тези модели, които казваш, неща, които се повтарят, и аз искам да са различни, те неизбежно се повтарят. Защо? Защото това е нещо като съдба, която се пренася и се носи в семейството. Много класически пример за това е, примерно, болести, които се предават генетично. Аз искам, примерно, нещо друго да е, но не е възможно. Не е възможно. Защо? Защото в моето семейство, примерно от поколения назад, се предава тази ситуация чисто здравословно. И тогава не мога да направя много. Тогава се съгласявам. Защото това е нещо като нишка, която минава през много хора, назад, стига и до мене. И аз така получавам живота, с тази цена, която трябва да платя. Примерно с някакво заболяване, което се предава през гените, през кръвта. А понякога моделите, които виждам и искам да са различни, са в моите ръце. Нали, това, което казваш, искам нещо много съзнателно да бъде различно. Са в моите ръце. И то как? Като просто искам да видя какво стои там. Да видя какво е отзад. Къде е причината? Защо този модел се случва и в моя живот и аз го повтарям. Така че в този случай, ако аз съзнателно искам да изляза от модела, това е много градивна сила. Това е силата, която ми казва, нещо не е наред и аз трябва да предприема действие. И това е чудесно. И тогава, примерно, търся някакъв вид помощ, подкрепа, така че да видя защо се случва така в моя живот. Нали, това би могло да са констелации, би могло да са различни терапевтични модели и неща, които да ми покажат тази скрита динамика зад, примерно, тази симптоматика. Така че този момент с модели, които се повтарят, може да имат различни корени и нашето желание нещо да е различно. И също е интересно да се видят. Също е много чудесно, ако аз видя, че съм арогантна. Защото ако аз видя, че съм арогантна спрямо някой от родителите си или всъщност няма значение кой е другия човек, аз бих могла да изляза от този модел и да тръгна с течението на реката и живота ми да стане по-лесен. Или също, примерно, ако ситуацията е с модел, който се повтаря поради нещо, което се пренаси през системата, както казахме, болести, мога да видя, че е неизбежно и да кажа да, примерно, на тази ситуация. И да престана да се боря. И да искам да е Пак е нещо вид арогантност, вероятно. Да, Да, да. да искаме на всяка цена да достигнем до този начин, който да ни изцери. Може би то все пак мъдростта, това, което ти казваш, нали, цената, която трябва да платя, т.е. мъдростта, която дадения урок, който идва с болестта, ни носи. Това носи своето изобилие, своята ценност само по себе си и вече, когато душата го приеме и каже, готова съм, искам време да науча това нещо, дори с тази цена, може би тогава всъщност изцелителният процес е много по-възможен, отколкото когато се опитваме на всяка цена да, да проявяваме тази съпротива, нали, тази арогантност. И това непримирение. Сякаш е нещо много, много лошо, нали? Тоест пак не приемаме позицията, която ни е отредена. Не приемаме урока, който ни е даден за усвояване. И няма мърдане, защото през болестите обикновено няма мърдане. Стигнало се е до там, че се дава, нали, това най-високо ниво на посвещение.
Всъщност понякога ние си мислим, че искаме нещо да е различно и много се борим съзнателно. Нещо да е различно, някакъв модел да бъде различен, примерно да не съм като майка ми, примерно. Но всъщност правя точно така, че да съм. Именно от любов. Защото ума ми чисто рационално казва, не искам да съм като нея, защото така, еди какво се случи, еди какво си в детството ми и така. Но всъщност на подсъзнателно ниво аз много обичам майка ми и всъщност искам да съм точно като нея. И много често ние искаме да сме по-щастливи, но не го правим именно защото обичаме някой. И не сме осъзнати за това. Така че също да вземем живота си в ръце означава да погледнем зад това. Зад своите харесвания, нехаресвания, своя протест или напротив това да сме много хрисими и много да обичаме някого. И ако погледнем тези си, как да кажа, ситуации или модели и видим какво стои за тях, много по-лесно е те да се трансформират. Защо? Защото през осъзнаването какво правим, нещата много лесно стига това ниво на пускане, на предаване, на отпускане на хватката, която много често идва от ума, да искам определени неща и да не искам други. И както каза в началото, защото ти започна с това, че човека е социално животно и сме устроени да принадлежим, много често този страх е много голям, че ние всъщност, избирайки да се отделим от система, която е потънала поколения наред, да речем, в срам, или в тъга, или в бедност, ние просто го усещаме като много силно откъсване от нашата система, сякаш, когато избираме щастието. И поне от моя личен опит с семейните констелации, а, е много ценно и много ресурсно да видим как всъщност това не е така. Тоест, а, нашият род не иска да ни чувства част от него през болката, през неотработената тежка, трудна емоция. А напротив, усеща се едно много силно в полето усещане за приемане и за подкрепа, ти да бъдеш първия, който излиза, малко така си го представям, излиза от пещерата да опознае един нов свят, който за рода е непознат, да речем света на щастието, живеенето в потока, живеенето с собствения ти живот в ръце и всичкия ресурс и потенциал, който това носи. И ти си просто първия, но се усеща много силно това групово, семейно поле, т.е. усеща се наистина като а, не като отхвърляне, а като стъпка към изцелението на целия род, което пак сякаш стои в нас като някаква илюзия в много моменти, може би не във всички, но стои като илюзия, че всъщност ако не сме свързани през болката, през травмата, ние просто вече не принадлежим. Да, това е уникално, защото се показва тази реалност, за която ние много често въобще не сме осъзнати. Защо? Защото ние гледаме хората от нашето семейство и назад като малки деца, като все едно нещо дължим, нещо трябва да правим. Но истината е точно обратната. Нашите семейства, нашите предци искат най-доброто за нас. И това, разбира се, е също супер лесно човек може да си го представи, когато е родител. Когато човек е родител, той знае какво значи да желая най-хубавото за своите деца. И всеки родител е така. Той иска най-доброто. И би дал всичко, и би направил всичко, за да може неговите деца да живеят по-добре. Но, когато ние сме в позицията на малките и гледаме своите родители, ние нямаме този поглед.
Ние по-скоро сме готови да се жертваме за тях. Именно от това детско разбиране и тази фантазия, че така ги спасяваме. Но то не е това. Всъщност, нашите предци, нашите родители искат най-доброто за нас. И живота идва през тях много често на висока цена, с много жертви и много от тях са имали много тежък живот. И когато погледнем тази реалност, нали, тази реалност чисто фактологически и си представим как ще сме, ако ние сме някой от тези хора, баби, дядовци, прародители, и гледаме някой по-напред във времето, абсолютно погледа се сменя и ние искаме най-доброто за своите внуци, деца, правнуци. Така че много често трудността идва, защото ние гледаме много все едно през някаква малка дупчица и решаваме, че има определена реалност и не гледаме цялата картина. Не се поставяме в ролята, примерно, на нашите прародители или за да си дадем сметка колко всъщност подкрепящи са те. И това през работата на констелацията става изключително видимо и ясно. Без значение през какви трудни неща хората от нашите семейства са минали, те искат най-доброто за новите поколения, за децата си, правнуците си. Да. Така че част от порастването е също тази способност да изляза от мястото, на което съм и гледам като малко дете през една малка дупчица, една определена реалност и виждам по-голямата картина, която естествено, че големите имат силата и енергията и дават на по-малките. Нали, нещо, което е абсолютен факт. Но децата, поради тези идеи да принадлежат и да правят и да служат и да помагат, те нямат представа за тази реалност. Но ние, пораснали големи, бихме могли да я видим по този начин. Това е част от порастването. Да. Как го усещаш? Дали е време да питаме какви въпроси са се надигнали? Някакво такова усещане ми дойде. Да, и аз Може би, това си мислех. има ли някой, който усеща, че му напира някакъв въпрос, който иска да зададе на Лора? Също може и да пише, Да, да да. се показва. Може директно да се включи Да. микрофон с камера. Не случайно сме се събрали на живо в тази конфигурация, предполагам. Ето го, Диана е готов. Явно самите въпроси, които излизат, ще са в полза за всички. Здравейте! Здравей! Аз първо искам да попитам, по-скоро първо да споделя, че на мен ми се струва семейните констелации като нещо, което би ми било много полезно. Защото съм в един такъв период, където отскоро не живея в къщи, където съм живял цял живот. Може би ми се е искало от по-ранна възраст да се случи това нещо, но както се е случило, така се е случило, да. И съответно ми е много трудно. Сблъсквам с някакви работи, където не знам какво да правя буквално. И много
Напоследък и Алекс е споделяла за семейни констелации. Става дума и сега, като слушам, и ми изглежда като нещо, което би ми било много полезно. Защото а, имам чувството, че точно това се случва при мен. Искам нещо да се измъкна от нещо такова, обаче е много сложна работа. Ако е това, което си мисля, че се опитвам да направя, да. Та ми беше интересно да попитам какво представлява като процес, като не знам, като събитие ли се провежда, къде, как, какво, що и така. Благодаря. Ние, Благодаря за този въпрос, защото ни връща, как да кажа, по-към реалността и към земята. А именно, как се случва? Казахме, че е групов процес. Защо е групов? Защото разглежда, работи с системата, т.е. с повече хора от мен самия, само аз. Затова е нужно да има група и хора от тази група, те да представляват хора от нашето семейство. Зависимост от това, разбира се, от темата и различни хора могат да се включат и в конкретната констелация. Така че, какво представлява? Събираме се, човека, който има своя тема, има желание да я разгледа, я поставя, заявява я. Има една част, която се нарича интервю, в която се работи с констелатора, така че да се изясни темата и да се събере информация. Ето това, например, не казахме, че този метод работи с информация за фактите, които са се случили в нашето семейство. Единствено и само фактите. Тези факти, това го споменахме, касаят травматични събития, т.е. не леки ситуации. Има един много описателен лист, в който са написани такива различни ситуации, така че човек да събере информация за тези факти. И тези факти всъщност работи се с тях. Тоест този метод не работи с някакви наши описания за хората, а само за фактите. Какво се е случило. И всъщност тази фактология и енергията, която се показва от това поле, минава през хората от семейството. Тоест избират се хора от семейството, констелатора помага тези хора да бъдат избрани, които са необходими. Те показват определена динамика. И от това се показват различни нива на заплитане. Какво означава заплитане? Споменах за това. Тоест, когато аз искам да помогна на някой или правя нещо вместо някой и така го връщам спомена за него в моята система, ако той е бил изтрит, както казахме се едно от снимката, е бил махнат или е бил забравен или не знаем за него. И тези заплитания показват тези слаби места, където ще използвам този израз, който не е толкова точен. Когато нещото не е на мястото си, всъщност той е много точен, нещо не е на мястото си. И ние се бъркаме и отиваме някъде, където не е нашето място. Например, ако някой от снимката е изтрит, аз отивам и вземам това място, но това не е моето място. Моето място е сега на човек от сегашното време, а не от някой назад. И всъщност тази скрита динамика и тези заплитания излизат на светло. И аз, ако съм човек, който разглеждам своята тема, аз почвам да виждам къде се заплитам, къде заставам, на кого искам да помогна. И съответно, много по-лесно, виждайки тази реалност, която аз се заплитам и която не е моята, аз много по-лесно мога да направя един друг избор.
и да застана на своето място, да се отдръпна оттам. Тоест, може да се каже, че това е един момент, в който нещата от пъзела, най-грубо този израз бих използвала, вземат своите места. Нали, нещата от пъзела са, разбира се, хора, ситуации. Например, за ситуации. Ако, примерно, има загубено дете, което е починало малко, много често енергията на майката или не само на майката, но много често енергията на майката е замръзнала там. Тя, примерно, може да не гледа това дете или може да иска да умре заедно с него и така да не обръща внимание на другите деца, или направо да се разболее и да умре след някакво време. Тоест, има много различни начини, по които, когато има такова енергийно застопоряване заради определена травма, има различни начини на реакция. И тези различни начини много често водят до допълнителни травми. Например, ако тази майка иска да умре или умира, това травмира следващите деца. И това резонира и стига до нас. По един или друг начин. Но, виждайки тази картина и виждайки къде аз се заплитам, аз човека от сегашното време, къде се заплитам в картината назад, осъзнавайки неадекватността на това мое заплитане, защото много често е абсолютно неадекватно. Например, аз сега да искам да умра заедно с, примерно, детето на моята прабаба. Примерно казвам. Това е абсурдно. Защото е абсолютно ненужно. Ще умра и аз. Абсолютно ненужно. Аз не помагам на никого. Но за душата и за нашата любов това прави голям смисъл. И всъщност много за жалост, от хората избират да обичат по този начин и затова умират. Защото обичат някой много назад. Несъзнавано. Несъзнавано, именно. Така че, тази картина, която излиза на свето, и тази скрита динамика, която излиза на свето, аз като човека, който разглежда своята тема и виждайки своето семейство, аз, виждайки я, нещо в мен се намества. И аз правя различен избор. И аз осъзнавам неща. Обръщам специално внимание на това, защото хора, които са били на констелации, понякога си казват, той е някаква магия, той е тук нещо някой прави и сменя, констелатора прави и поправя. Не е така. Констелатора не поправя нищо. Той помага само на тази динамика, на тази реалност в системата, в семейството да излезе на свето. И човека, чиято тема се разглежда, той, осъзнавайки, излиза от тези места, в които се набърква. Защото се свързва с друго ниво на разбиране и на любов, което е осъзнато, съзнателно. И то е на уважение и любов. На уважение, примерно, към тази майка, която е избрала да умре заедно с детето си. Или след детето си. Защото използвам този образ. И тогава, с това разбиране, аз виждам колко голяма е тя, че всъщност тя е останала известно време и е родила и други деца. И може би някой от тези деца е моята, примерно, баба. Колко голямо нещо е това. И аз почвам, вместо да я съжалявам и да искам да умра заедно с нея и с нейното дете, аз виждам колко голямо нещо е направила тя. И почвам да я обичам по един друг начин, който е по-осъзнат. И означава също, когато е по-осъзнат, че аз избирам да живея като я почитам. И като почитам тези големи усилия, които тя е положила и е останала още малко жива и е предала живота. И всъщност избирам да остана жив. Или, което е много по-различно, отколкото това тази детска фантазия,
да се пожертвам. И аз. Защото ми е много тъжно за някой. И съответно и аз да искам да умра, за да съм с него. Нали, както едно дете разсъждава и както много често ние несъзнателно правим. Защото, защото искаме да запълним празнината. Несъзнателно. Но когато видим тази картина, и то от перспективата сега, сега от този момент, нали, от това време, и някой там назад, преди примерно 1 век, е по-различно. И избирам нещо различно. Така че, тук малко отговорих на един друг въпрос, който понякога ми се задава. О, каква магия, как става? О, искам да го променя. Мен беше интересно всъщност и какво точно представлява като практика, на някакъв вид медитация ли е или нещо по-различно. Значи, констелациите са много... не бих казала бърз, но това ви дойде. Еднократен акт, в смисъл такъв. Ако аз искам да разгледам своя тема, да видя какво стои зад нея, е необходимо просто да отида и да поставя тази тема еднократно. Това не е вид терапия или работа, в която са ми нужни много сесии за една тема. Не. Отивам, поставям, гледам, излиза някаква реалност, съответно това познание стига до мене, евентуално аз осъзнавам неща и нещо в мен се променя и това е достатъчно. Дали е медитация? За мен е вид медитация. Защо? Защото когато поставяме тема, ние седим и гледаме тази констелация и тази картина, която е пред нас, така че много осъзнаване и разбиране стигат до нас. Медитацията е нещо подобно. Тоест аз седя, наблюдавам и оставам да резонира това, което идва към мен. И не се очаква да правя абсолютно нищо. Всъщност промените се случват. Това също е много интересно. Промените се случват не защото толкова искам аз нещо да променя, примерно свършва констелацията и нещо аз трябва да правя, примерно да хода и да тренирам във фитнеса. Не. Аз просто оставям това ново разбиране да резонира в мен и то предизвиква определени реакции в мен и нещо в мен се променя. Аз взимам други решения. И то много често абсолютно несъзнателно. Така че, не знам дали отговорих на въпроса. Това най-лесно може да се разбере само ако човек дойде, гледа констелации и разбира се, като си постави тема. Като си постави тема, може да усети кога се случва промяната и как се случва. Защото понякога звучи се едно някаква магия става. Да, може така да изглежда, но то е защото нашата душа прави неща и избира неща по едни други доста нелогични начини и начини, които даже не може да си обясним как стават. Но става трансформация на нивото на душата, т.е. едно по-дълбоко ниво в нас. Така че тази работа има общо с медитацията, бих казал. Именно заради този елемент. Може ли, Лора, да кажем, че по-голямата част от времето, така или иначе, главният участник е като страничен наблюдател? Тоест, на мен това много ми харесва в метода, защото когато наизлязат в това поле някакви, както ти каза, тежки събития, защото нали, това е идеята да се разрови там, където е замръзнала такава тежка енергия. Човека не винаги е способен автоматично да влезе в цялото това нещо и да се свърже с тая енергия. И при мен поне е много красив процеса как се встъпва плавно. Тоест, по-голямата част от времето ти си някакси като страничен наблюдател, въпреки че си главното действащо лице, да кажем, на тази констелация. Не знам дали това имаше той предвид като за участие. Нали? Тоест,
ти участваш най-много от всички на 100%, но въпреки това при тези най-силните като интензитет преживявания енергийни, които се случват, ти си всъщност една идея защитен от тях. Като ги гледаш през, как да кажа, с помощта на представителите. Това Може също, да. Да. Да, точно така е. Това, разбира се, има много позитиви, този подход. Защото ако аз седя на стола и гледам, има, освен чисто пространствено, има и едно енергийно отстраняване. Защото много често ние дори да имаме намерение да поставим тема и да искаме нещо да е различно в нашия живот, нашата неосъзната лоялност да правим неща за някой не ни позволява живота ни да е различен. И всъщност е необходима известна дистанция. Така че тя има чисто пространствено, но Алекс, ти си абсолютно права. Когато аз поставям своя тема, всичко минава през мен. Защо? Защото това е моята констелация. И всъщност Елен. аз съм един основен участник, но седейки на стола и гледайки своя представител, което създава тази дистанция. И по този начин аз мога да видя малко по-отстрани себе си, което е много голям плюс. Защото понякога, пак заради своята лоялност, ние не искаме нищо да се променя в нас. Тоест в нас седат двете неща. Ние искаме нещо да се промени и да е тотално различно, и ние не искаме. Защо? Защото отдолу това означава, че ще изгубим за несъзнаваната ни част, че ще загубим своята принадлежност, че няма да обичам някой. Така че този подход, аз да съм тук и да гледам себе си отстрани, разбира се, и да преживявам всичко, защото аз, седейки на стола и гледайки своята констелация, аз преживявам своята констелация, но и това, че гледам картината и себе си заедно с другите хора, ми помага аз да се свържа с тази реалност и истина, която аз винаги знам дълбоко в себе си. Но тя остава неосъзната. Тя някакси стои скрита. Защото много често една от честите обратни връзки на хората е: аз тези неща ги знам. Аз ги знаех тези неща, които излязоха. Но имам друга идея за тях. И моята версия, която си повтарям, е различна. Тя не е тази, която излиза отдолу, защото тя е скрита обикновено. Така че тази форма има изключително силен ефект. И то много позитивен. Защото надскача нашите съпротиви, нашите идеи, нашите вярвания, как са нещата. Не знам дали отговорих на въпроса. Но да, човека, който поставя констелацията, седи на стола отстрани, гледа своята констелация и гледа себе си, заедно с другите хора. Елена тук пише в чата: може би добре да се обясни, че се избират представители и те се движат, ако имат импулс. Тоест, ако трябва да му го пресъздадем на Деян какво точно се случва, след като с констелатора е открита темата, която ще се работи, неговата активност се простира в началото до там, доколкото той трябва от всички участници, които са дошли да бъдат представители в неговата констелация, нали така? Той трябва да избере кой да бъде неговия представител и кой да бъде представител на съответно фигурите от рода, които констелатора е решил, че е хубаво да се репрезентират. Да, точно така е. Точно така е. Избира се представители, гледа се енергията и динамиката между различните хора, което разкрива определени, нали, това го казахме, но пак ще го кажа, разкрива определена динамика, определена енергия, определени заплитания. И след това, разбира се, констелатора се намесва, като това също го казахме, все едно подрежда пъзела по различен начин. Той не е, че е по-различен, просто помага на енергията да протече. Тоест, когато имаме травматично събитие, имаме застопоряване на енергията,
помага да се канализира тази енергия. Нали, това става през думи, през движения, като разбира се, тези движения главно идат от системата. Тоест, тук не става въпрос констелатора да пренарежда неща. Не. Той само съпортва и помага на естествения процес на системата да се върне в правилния си ред. Защото всяка система се стреми към правилен ред. Както и всеки травмиран човек се стреми да се излекува. Това е абсолютен закон. А в кой момент всъщност участника влиза на собственото си място и задължително ли е винаги да се случи като финализиране на процеса? Да, понякога човека, чиято е темата, застава на своето собствено място, но това не винаги е задължително. Това е добре много често, за да се усети енергията вътре и тази смяна на енергията. Защото самата констелация, тя се развива във времето и се променя. Енергията и началната картина е различна от финалната картина, обикновено. Защото се случва едно движение на възстановяване на енергията и тъй наречен правилен ред. Нали, пак казвам, това е много условно. И пак казвам, ние не преподреждаме, ние само помагаме системата да върне своя баланс. Нещо, което тя естествено всъщност прави и има нужда да направи. Аз имам още един въпрос, не знам, само някой друг, ако иска нещо да пита, да вдигне ръка, защото виждам, че да се отнема някакво време. Относно това да си задам, примерно, някаква тема, нали, върху какво да работя. И можеш ли да ми дадеш някакъв съвет, как най-подходящо бих могъл да структурирам за себе си темата, която ми е най-полезна? Да. Или просто нещото, което най-ми куца в живота и с което искам да се справя. Най-просто казано, или... Да. Ние всички знаем своите теми. Понякога е трудно да ги назовем. Понякога ни е трудно даже да ги видим ясно. Но ние всички сме свързани с тях. Всеки един от нас. Трудността идва, защото ума ни се намества, който търси разрешение. Но всъщност, ако остава ума и просто си кажа, кое е най-актуалното сега в живота ми? Примерно, мога да имам и много теми. Кое е най-актуалното? И просто само ако си задам този въпрос, той идва. Може да дойде една дума или две думи или едно изречение. Много е ясно. Значи не е много сложно, да. Никак не е сложно. Въпросът е да оставим ума, който търси отговор и се мъчи сам да си измисли отговора. Не, просто се питам, кое е в момента кое е ситуацията? Нямам пари, или нямам връзка, или не съм здрав. Обикновено са много прости неща, които... да, но благодаря ти за този въпрос, защото е важно да уточним. Какво значи също моята тема? Това означава нещо, което се случва в моя живот. Той не касае други хора и всъщност не се отнася аз да помагам на някой друг. Защото много често, понеже, разбира се, говорим за семейството си, ние имаме тенденцията, отивайки, разглеждайки нещо уж за себе си, да искаме да помогнем на някой друг. Примерно, ако имам затруднения с някой от родителите ми, мога така да се хързуна и да кажа, аз искам да помогна на майка ми. Но, ако аз имам тема с майка ми, тя би била, каква е моята тема с майка? Може би аз много се притеснявам за нея. Или може би виждам как цялата енергия отива там и всъщност аз нямам енергия за себе си. Така че, метода работи само с лични теми. Лични мои затруднения. Единственото изключение е, когато сме родител и детето ни е много малко. Това е единственото изключение.
Но дори там, с тези теми, децата винаги отразяват теми, проблеми, състояния на своите семейства. На един родител, на двамата, на един от тях или на цялото семейство. Но това е единственото изключение. Иначе единствено и само лични теми. Разбира се, също не казахме, темите могат да варират, те могат да касаят всички сфери от живота, могат да касаят също, ако имам своя фирма, да искам да разреша проблем за фирмата ми, това също е възможно. Така че във всички аспекти на живота всякакви... Да. Да, благодаря. Отговорих на въпроса. Ами, да, доста изчерпателно. Благодаря. Моля. Не знам кой точно вдига ръка. Ето. И К. Здравейте. Здравейте. Аз по-скоро бих искал, ако мога да добавя към отговора, който сега даде Лора, че нещо, което съм чувал, че обикновенно тема може да ни бъде нещо, което сме се опитвали по много други начини да разрешим, но не се получава. Или въпрос, смисъл, въпрос, тема, нещо, което искаме да разгледаме през метода и до момента не сме могли да разрешим по друг начин. Това исках да добавя с ваше разрешение. Да, има резон. Може да е нещо, което даже ни е трудно да усещаме, че ни е тема и проблем и абсолютно е абстрактно, но нали, някакво усещане имам, че където и да отида не пасвам, чувствам се аутсайдер или наистина неща, които по друг начин не е дошла информация или нямаме отговор. Да, би могло. Може ли да Както... речем някаква хронифицирана в нас емоция да заложим като тема, която рационално не можем да си обясним защо чувстваме цял живот гняв или цял живот тъга или нещо такова? Може ли да се... Как точно би се поставило като тема? Да. Това си абсолютно резонна тема. Нали, защото като казваме проблем, много често имаме такава идея, че това е нещо логично, нещо много прагматично, а понякога с емоции или с някакви странни състояния, даже ни е трудно да кажем, че това ни е проблем, но то реално да е. Тоест, някакво усещане за гняв, който имам непрекъснато. Например, както Алекс казваш. Да, абсолютно е възможно. Тоест, темата може да звучи много абстрактно, но ако аз съм свързан с нея, това е моята истина. И това е моята тема. Това е моята и наречен проблем. Или ситуация, за която, както Ика каза, няма обяснение, няма отговори. Абсолютно не знам откъде и как и защо. Всъщност е част от живота ми и моята реалност. Да, Аз използвах времето, докато вие обсъждахте въпросите, да сложа в чата линк към моята страница във Фейсбук и твоята група във Фейсбук. Семейни констелации с Лора Николова. Да, благодаря. Някой друг дали има въпрос? Смело да се включва. Както казахме, това е на присъстващите на живо бонуса, че могат да зададат нещо, което лично ги касае и идеална възможност Лора да отговори. Виждаме колко щедра и старателна е тя в своите отговори, което аз много харесвам. Нейният подход на работа. Благодаря ти.
Аз съм сигурна, че дори хората, които са работили с констелации, също могат ам, нещо, което се е надигнало в момента да го споделят, хайде да кажем, дори не е казано, да е въпрос, защото очевидно е нещо, което може би в случая, в това наше своеобразно поле, трябва да излезе. Така че аз приканвам всеки, който има някакво усещане, че иска да сподели нещо, а, обвързано с тази тема, вземи живота си в ръце, с помощта на семейните констелации, да го направи. М, За мен констелациите също са един много мощен метод за осуетяване на аза, в смисъл такъв на съзнателната част на ума, който при много хора, при мен признавам си също много често, иска да държи контрола, иска всичко да може да си обясни рационално. Някак си не вярва на това, което като енергия, като усещания минава през тялото. Ако не си го обясни тук, сякаш въобще защо се случва, няма смисъл. А констелациите така дълбоко те наместват, като зашеметен си тръгваш, факт, даже колкото по-дълбоко си изровил някаква истина, толкова по-зашеметен и, а, как да кажа, да, нека да използвам леката форма за шеметен, защото аз за себе си мога да кажа, че могат да са много дълбоки и не винаги приятни състояния в началото, които да започват капка по капка, пласт по пласт да се разгръщат до момента, в който разцъфтяват в нещо невероятно, което те свързва толкова много с първичната ти сила, че е много красив процес. И в този процес всъщност ума няма капка участие. Да, благодаря ти за тази вметка. А, трансформацията и желанието ни да сме по-щастливи, всъщност много често е свързано с усилия и с не много приятни неща. А, защо? Защото приятни неща обикновено свързваме с това да си седиме на топло, удобно, Зоната на комфорт. Да, комфорт. Ако може така някакси нещата да се случат, ама ние много да не участваме и да не се поизплатим, например. Така че иска се определена смелост, за да сме щастливи. Аз имам един много хубав цитат, който често цитирам на Берт Хелингер, който е именно свързан с това. Тоест, за да съм по-щастлив е необходима известна смелост. И да поискам да съм щастлив. И да направя крачки към това. Така че лекотата, която идва след като поставим констелация, е нещо изумително и то наистина е отвъд ума, защото самите констелации много често разкриват неща, за които ние не сме осъзнати. Това, което казваш, което разказа преди малко. Тоест, ние си мислим определени неща за нашата реалност. Много често това, което се разкрива и е истина, е точно обратно. Така че може да има този елемент на шок, този елемент на абсолютна почуда и изненада. Да. И същевременно дълбоко в себе си, тъй като това е обратна връзка от почти всеки, човека знае тази реалност, но много дълбоко в себе си. И ми казва, аз това всъщност го знам. Наистина, точно така е. Но това е едно друго ниво, което идва, когато се надскочат нашите идеи, това, което ума ни има за себе си, като имидж, като идеи, като картини. Този проблем го имам, защото еди какво си, еди що си. Всичките тези истории, които ние имаме за себе си и другите в главата си. И в които много често сме застопорени и даже ги въртим. И си мислиме, че много ги знаем нещата и ги разбирам.
Ето го. Ика е Илко Кирилов. Здравей. Ивайло. Ивайло, извинявай. Да, Студиото да, реши. Да, Ивайло. да. Да. Добре, ако някой друг нещо има въпрос. Може би пък не. Аз се радвам, че ти сподели моята страница. Сега ще я кажа и за всички вас, смисъл като име, може да я намерите във Фейсбук. Тя е във Фейсбук, не е страница, е група. Аз споделих групата, да, на страницата. Да. Тя се казва Семейни констелации с Лора Николова. Спокойно може да отидете и да се включите в нея. Там има много информация за констелациите, различни текстове, информация за събития, които правя. Само да ми кажете всъщност дали като цъкнете на линка ви отваря страницата на Лора, защото и моята страница също. Така че там може да ме намерите, ако имате още някакви въпроси. Или... Кажи скорошни събития, какви имаш? Скорошни събития. И утре имам едно събитие, което се казва за края и началото. То е свързано с темата за това, че януари месец, вибрацията на месеца и в този момент, тъй като е началото на годината, е интересен момент, в който да погледнем из миналата година и да видим какво се е случило там. Кои сме били в началото на годината, кои сме сега, през какво сме минали. Някак си, връщайки се назад, много често осъзнаваме неща, за които когато нещото се случва, не си даваме сметка. Също много често не си даваме сметка колко много сме пораснали, какво сме научили, как сме израснали, с какви неща сме се преборили и с какви не. Също много често не си даваме сметка дали нещо е приключено и е необходимо да го оставим или да го довършим. Така че, ако тази тема ви е интересна, разбира се и за началото, защото много често край и началото са свързани и понякога началото е свързано с края, понякога края с началото. Но за всичко това, ако тази тема ви е интересна, може да прочетете в събитието и ако решите да се включите. Така че това е нещото утре. Другата седмица, извинявам се да пина вода малко. Другата седмица ще има констелация, която може би ще е в петък, а може би не. Аз ще направя събитие, като уточня точно деня. Обикновено това е вечерна констелация, една, в която каня хора за представители, така че ако имате интерес, сте добре дошли. Входа за представители е доста символичен, но вие ще видите в събитието, което е 2 часа и половина. Започваме в 7 и свършваме към 9:30-10. Така че за този месец е това. Следващия месец още не съм готова с програмата, но обикновено петъците са за констелации по една тема. Може би ще върна също тази практика за уикенд констелации, които са няколко, примерно един ден от уикенда. Обмислям този вариант. Разбира се, медитации, също така индивидуални сесии с работа с вътрешното дете, травма, констелации, работа с травмите. Така че, ти качваш интерес, всичко в групата, нали? Събития ги качваш там в групата. Да. Качвам абсолютно всичко с покани. Която е затворена, но Лора е много отворена да приема всички, които искат да се включат. Да, групата всъщност е отворена, тя е публична. Така ли? Тоест, дори да не искате да се присъедините, когато я потърсите, ще ви излиза информация, но ако се присъедините, ще получавате поканите. Това е разлика. Защото ще получавате поканите автоматично, когато правя събитие. Иначе ще трябва вие да си ги търсите. Така че, да, преценете кой вариант за вас е по-удобен и
Сте добре дошли. Да. А може ли да Аз питам? също, да, ако имате някакви въпроси, спокойно пак може да ме потърсите и да ми пишете. А, да, слушам. Колко време трае констелацията? Ти Формата, спомена, който в момента предлагам. ти спомена нещо 2 часа, но това... Да, Да. да. Формата, който предлагам е една констелация вечерна, само една, и времетраенето около 2 часа. Тоест, аз давам повече време, за да... Да, давам повече време, когато работя констелация. Не ограничавам, в смисъл, да не си слагам малко време, за да имам време да не бързам и каквото е необходимо да се случи в полето. Мгм. Добре. Да, това е когато е една констелация. Когато е целодневно събитие, времетраенето може би е по-малко на констелация. Мгм. Но А горе-долу. целодневно събитие скоро ще я правиш ли? Все още не съм много сигурна. Може би февруари. Мгм. Но също е вариант и тези индивидуални констелации. Да. Защото Кое е по... Кое е там е по... сигурно, че ще се гледа твоята тема. Ако ти държиш да се Да, види твоята тема, да. това е варианта. Другия вариант, май, доколкото поне аз, когато съм идвала при теб на такива, ако са повече участниците, има повече заявили, а, може да не се стигне до това да се разгледа твоята конкретна тема, но това, което е прекрасно, е, че в ролята си на представител един човек може да си даде доста отговори на много въпроси, които даже не си е задал, което е велико. Да, да. Има плюсове, когато е в група, защото също се гледат констелации на други и се участва, но разбира се е по-уморително, защото е цял ден. А когато е една констелация, тъй като е по-кратко времето, да. Тоест, По-уморително, но по-дълбоко въздействащо, предполагам. да, аз се надявам, че и в двата варианта е еднакво дълбоко въздействащо. Мгм. А, но когато е в група, има и тази красота, че много повече констелации се виждат и някакси, да. Аз си мисля, че хората, които са по-предпазливи и искат да обследват метода преди да влязат те в главната роля, за тях е много как да кажа, някакси по-защитено се чувстват, ако първо минат през такава група, в която просто са представители и не заявяват веднага участие за своя собствена тема и опипват почвата. Поне това са моите лични наблюдения. Но хора, които са смели, а, те пък предпочитат да директно с целия си кораж и любопитство да видят какво се случва в тяхната семейна система. Изи Радева Лора пише, бихте ли споделили къде при кого сте изучавала метода? А, да, може да отидете в групата или на някои от моите събития и винаги там има за водещия, за мен, къде какво. Така че отидете, влезте и там ще прочетете много неща. Аз просто не искам да се отплесвам сега да говоря, защото виждам, че 9 без 10. Аз в 9 часа имам едно друго обучение онлайн. Така че само да питам, има ли още някакви въпроси? Или ако имате такива, наистина пишете ми, за да Да. отговоря, да отговоря на тях. Да ти А, пишат на личния профил или то всъщност да, в групата. Ами да, защото тук и да пишете, то Да, да. се приключва. Така че най-добре просто ме намерете и ми пишете. Във Facebook, във Viber също можете, защото там има моя телефон. Така че моя мейл също го има, така че който и вариант да изберете, сте добре дошли. Да. Много ти благодаря, Лора. За мен беше изключително приятно.
Надявам се всеки да си тръгва с по нещо, каквото и да е, за всеки е различно със сигурност, и да си се свързва с него идните дни. Благодаря за беседата. Лека вечер на всички, казва Елена. И аз благодаря, Елена. Лека вечер и на теб. До нови срещи. Благодаря и приятна вечер, казва Петър Петков. Всички в крайна сметка останаха до край, което е много приятно. Благодарим за вниманието. Времето е една от най-ценните, не една от, ами може би най-ценната валута в днешно време, в този динамичен допаминов бърз свят, който търси бързи резултати. Почти 2 часа от живота ви за мен е голямо признание. Много благодаря на всички. И аз благодаря, Алекс, за твоята покана и за твоята инициатива, за организацията, която направи, за техническата също част, която ти свърши. Ще се радвам пак да ме поканиш. И също да кажа и за всички вас, на всички вас много, че съм благодарна, че бяхме заедно. Надявам се да е било полезно това, за което говорихме и беседвахме. И тук, разбира се, отварям една голяма скоба. Начинът, по който разказва за констелациите, може да ви е леко странен, защото има много още неща, за които въобще не стана въпрос и не говорихме, но се надявам да е било полезно. Благодаря ви, аз и на двете много. Моля. Ще направите още едно видео да кажеш повече неща. Ако Алекс ме покани, с удоволствие. И Да, ако това е много възникнат интересно, между въпроси, другото, да си даде конкретна тема и през нея да е и беседата, и въпросите. Ето ти казваш, февруари още не ти е готова програмата. Може да се измисли на тема любовта, партньорските отношения, през погледа на констелациите, различни въпроси, касаещи, нали, в конкретика, защото в случая беше малко по-абстрактно, но аз вярвам, че винаги полето вади нещата, такива, които трябва да бъдат към точно този момент. Точно тази група, която сме се събрали сега, явно е имала нужда от точно тези неща, които си казала. да. Това ми дойде сега като много интересна идея. Пускаме го в пространството и, както и предишния път, ако е речено да стане, би било много интересно с конкретни примери и конкретни казуси, които са били разрешени така като обратна връзка, особено ако имаш, аз съм сигурна, че имаш за тези 10 години, би било много интересно. Да, да. Ами добре, това е една добра идея. Надявам се да я реализираме и да се видим скоро пак. Да, смятам, че когато има тема, е по-интересно. Защото днес беше така доста по-абстрактно. Аз доста по-общо говорех, така, просто защото и не знаех кой от какво място и с колко информация и опит ме слуша. Така че, разбира се, може и в тази посока на различни теми, така че да е още по-полезно и да отваря различните теми, да отварят различни врати, да се запитваме как сме по тази тема. Или съответно да намираме някакви отговори или да се замисляме върху темите, което винаги е полезно. Прекрасно. Спирам за